Важно е за качествения монтаж на мебелите да са подготвени добре, подови и стени да са изравнени и всичко става от първия път. Здравейте, аз съм Свилен Пецов, произвеждам мебелите за Ерстрой ремонти. С тях работим над 10 години и имаме над 2000 проекта изпълнени. За сега нямаме нито една рекламация. За монтажа на мебелите е важно да се вземат предварителни точни размери. При началото на проекта е хубаво да се дойде, да се измери точно, да се прекарат електрическите инсталации, водопровод и канализация за кухните. Важно е за качествения монтаж на мебелите да са подготвени добре, подови и стени да са изравнени и след това да се монтират точно за определеното място. За мебелите се стараем да избираме най-добрите качествени материали. Винаги се стараем да е с плавно затваряне, за да няма тръшкане и блъскане на врати. Качеството е преди всичко. Искате ли най-хубавите мебели по поръчка? Обърнете се към Ерстрой.